Разбира се, ще говорим и за това, което чухме от Андрей Захаров, но пред скоби, тъй като България в пряки преносен смисъл гори, по отношение на пожарите, нали? Видяхте, че Костадинов, наричан Копейкин, е казал: о, сега, ако не бяхме дали старите БТР-и, нямаше да има пожари. Няколко важни неща за пожарите. Първо, всеки от нас трябва да се включи и да помага по начина, по който може да го направи, за да прекратим този ад. И най-вече да не се случва то никога повече. По отношение на БТР-ите, аз като един от инициаторите на това близо 120 БТР-а да бъдат дарени на Украйна, трябва да кажа следното. Не е сериозно с БТР-и, с бронирана техника, да се гасят пожари високо в планината. Това се прави с специализирана техника, пари за която има и за която са отделени близо 170 милиона лева. Защо с тези пари не е взета техника? Между другото, вътре има около 70 системи за горски пожари, за гасене. Става дума за специализирани системи, а не за бронирани машини, които, между другото, не само от 40 години стояха в складовете на МВР. Тоест никой въобще не се беше сетил нито по комунистическо, нито след това да ги използва за гасене на пожари. Те бяха разпродавани преди това. От предни управления за по 500-600 лева, някои бяха стигали до 6000. Подкрепата за Украйна, но няма да хванат дикиш, уверявам го. Още повече и самия военен министър каза, че дори действащите хеликоптери не могат просто и така да бъдат вкарани. Има си специализирана техника и знаете ли парадоксалното, че в България има достатъчно водоеми. На 1 километър от вода. Не само. Те и на 50 км да са, когато има специализиран самолет, това става бързо. Само че някой трябва да инвестира тези суми. Парите ги има, само държавата трябваше да свърши работата. Тъй като говорим... на едно правителство, ще трябва да помним, да. Сега ще говорим за втория мандат. Бих искал да документирате ето тази снимка, която е, бих казал, снимката на деня, защото тя показва руското политическо лоби на днешната среща в Южна Англия. Орбан, Радев, Алиев, Вучич. Знаете ли, когато видях тази снимка, буквално... Само да кажем, че това е снимка от профила на Вучич във Фейсбук. Когато видях тази снимка, се сетих за един разказ на един от близките до президента. Тогава, когато България все още не беше отпуснала никаква военна помощ на Украйна, убеждават президента, че трябва да отиде в Киев, трябва да се срещне с Зеленски и България трябва да отпусне помощ на Украйна. Радев тогава казва: виж, и на мене не ми е приятно на срещите на НАТО да стоя въгъл и никой да не иска да си говори с мене. Но това не мога да го направя. Това беше преди повече от 2 години. Около 2 години. Резултата и днес е, че Радев остана единствения европейски президент, който все още не е бил в Киев. Всички бяха в Киев. Дори Орбан. Да, всички бяха в Киев. Говориха, застанаха с Зеленски очи в очи. Някои помагат, други не помагат, в различна степен. Но Радев така и не отиде в Киев. И това е много показателно за него, за самия му мироглед и за политиката, която води. Наричахте, в началото пуснахме тази част от неговото изказване, в което той, Радев, се е загрижил дали ще останат войници на Украйна. Тук две неща важни трябва да се кажат. Първо, Украйна доста вдига технологичното ниво по отношение на воденето на война. И жертвите при нея са доста по-малко, отколкото в Русия. Украйна е огромна държава. Радев не трябва да се грижи за това, но по-важното. Радев, в това, което вие пуснахте като отказ, по един много гнусен начин спекулира с изпращането на войници, на български войници в Украйна. Никога това не е било на масата. Никога такива разговори не са водени. Това се използва като поредната шашма, за да се стряскат хората и използва го Възраждане, съжаление го използва и Радев. Това в политиката е много ниско ниво. Това е отвъд всякакви нормални разбирания за водене на политика. Радев отлично знае, че никой няма да изпраща български войници. Достатъчно български войници, между другото, няма. Естествено и натовски. Но Радев умишлено спекулира с това, за да плаши хората и той влиза в тона на Възраждане, на величие по този начин. Отиваме към политическите теми. Той вероятно утре ще каже кога точно ще получи втория мандат, неизпълнен, да Продължаваме промяната на Демократична България. Но за да завършим с Радев, много интересно този сблъсък. Вчера Пеевски го нарече мажоретка, днес Радев му отговори, че такива компрометирани политически личности трябва да бъдат с скалпела на изборите, отрязане от тялото на държавността. Ами,
Първо, Пеевски е човек, който няма мяра. Второ обаче, Радев нищо не му отговорил. Това е като в детската градина две момченца се замерят. Не става така. Радев, например, е негово подчинение НСО. Нека Радев да отговори защо Пеевски е с НСО. Това сигурно ли е? Абсолютно сигурно е. И то не просто с НСО един охранител, а доста сериозна охрана, предоставена от Националната служба за охрана. Каква е причината? От колко време Пеевски е с НСО? Защото, ако си спомняте, НСО-то на Пеевски беше махнато веднага след Росенец за 2020 година, когато стана ясно, че той се ползва от такава охрана. Трябва да се провери защо Пеевски има НСО и от какъв период. Радев, ако иска да бъде наистина толкова смел и да изглежда така мачовски, когато дава интервюта... Не дава интервюта, изявления. Изявления е добре да отговори на този въпрос, защото НСО е при него. И НСО не е лошо да отговори на този въпрос, по какъв повод добре, Пеевски има охрана. Какво е обяснение? Аз обяснение някакво имам, но е хубаво тази... От кога е, от кога е? От доста време от тази доста. Охрана. Тоест, преди или след началото на конфликта му, откритие на Пеевски с Дуган? Много преди конфликта с Дуган. Mm-hmm. Месеци преди конфликта с Дуган. Близо година. Тоест, вие нямате обяснение? Но обяснението е, че в някаква степен самия Пеевски си е върнал охраната. И тук въпросът е какво влияние има той на Националната служба за охрана, над комисията, която решава кой да бъде охраняван и каква е ролята на ДАНС в това. Тоест, дали ДАНС, например, хипотетично са получили сигнал, след който са решили да охраняват Пеевски. Тоест, това в скоба, ДАНС, освен да разпитва хора, които изказват мнение по повод частната болница, прави и други, вероятно, услуги. Не е някаква новина, че ДАНС е слабо ефективен. Вие си спомните, че шефа на ДАНС само преди около година в Народното събрание си позволяваше да дава оценки на партиите. От трибуната на Народното събрание, оценки на конкретни политици, коя политика била добра, коя не била добра, на едно от изслушването. Много интересно, защото това, което казвате, всъщност потвърждава казаното тук от Методий Андреев в това студио, че връзката Пеевски, Радев, Борисов се доказва точно от смяната на шефовете на службите, след това не липсата на промени. Там със сигурно има синхрон. Ако има място, в което интересите на тези хора се обединяват, това са точно службите. Там е един много сложен танц с арабски мечове, бавен, в който трябва да бъдат задоволени интересите на всичките тези играчи. Шефа на конкретната служба трябва да може да се сложи на заместници, които са верни на единия, на втория, на третия. И това има огромно значение за функционирането на самата служба. Това, което е сигурно, че службата не работи за самото общество. Много примери могат да се дават в тази посока. Тя обаче пази това статукво. Тя пази това, което е ситуацията в момента с тези хора. И то е отговора на въпроса защо нямаме правителство с втория мандат. Впрочем, ще говорим и за това, но защо си, вие казахте, като момченца се карат Радев и Пеевски, обаче... Защо? Нали? Защо Пеевски? Той вярно, че казваше и преди време за стаята с кеш, за пътя на Копринката и така нататък, но изведнъж той започна стрелба срещу, словесна срещу Радев. Доколкото бего познавам стила на Пеевски и това, че не искам се превръщам, разбира се, в политически анализатор, но очевидно допускам, че възможно да е имало натиск върху президента за по-бърза дата за изборите. Тъй като Пеевски иска бързо да направи избори, една от причините е сложната ситуация за него в ДПС. Пеевски бързо да направи избори. Радев, между другото, тук реагира адекватно, защото няма как август месец да се прави кампания. Нали? Ние ще имаме световен рекорд пак за най-кратки предсрочни парламентарни избори, но тогава, когато хората са на море да правиш кампания, не е сериозно. Докато за Пеевски интерес е такъв, знаем как работи той, знаем какъв беше отлива на тези избори за всички, които наблюдават секциите, в кои секции се купува, в кои секции не се купува, откъде дойде ръста на ДПС под управлението на Пеевски и е нормално Пеевски да бърза. Защото допускам, да че е оказано някакъв натиск върху президента, за да може да има по-ранна дата за избори. Казахте, че не искате да бъдете коментатор, но тогава какъв е вашия политически анализ? Защо е тази титанична битка между Дуган и Пеевски? Какъв ще бъде изходът? Христо Иванов го каза още преди месеци. Пеевски просто ще прекали.
Пенски прекали. Включително поставяйки така контролиран, купен вот ДПС на второ място на резултатите на изборите. И с вътрешен министър, който е изцяло под негова опека. Това, между другото, се видя днес, когато Пенски беше единственият, който го защити. Ние искаме оставката на този човек от самото начало. Още от безредиците с футболните фенове. Много аргументирано. През цялото това време този, който защитаваше вътрешния министър, беше Пенски. С този вътрешен министър, с това правителство е нормално Пенски да иска максимално бързо избори. Като говорим за Радев, мислите ли, че той наистина има готовност за политически проект? И че изчаква само? Мисля, че плана там е малко по-различен, но със сигурност в момента... Това трябва да питате самия Радев. Моето допускане е, че той ще изчака още... Един веднъж, тур на избори. Да, или два пъти, за да бъдат всички партии много отслабени и розирали. За да не изглежда добре в очите на избирателите, както и ние не изглеждаме добре. Това е нещо, което в нито една демокрация не е изпробвано. За 3 години, 7 пъти избори, такова нещо не е пробвано. И не е ясно каква ще бъде реакцията на хората, до какво ще доведе това. Най-вероятно ще доведе до президентска република, плюс много повече възраждане, много повече величие. Тоест, това е важно на тези избори, които дойдат. Харесвани и нехаресвани, да. Които най-вероятно ще дойдат. Такива грешки са направили, такива грешки на десни политици, но трябва да се излезе да се гласува, защото това, което ще дойде след това, няма да се хареса на никого, особено на хората, решили да останат и да не излязат да гласуват. И след като има цикъл от избори се задава, защото Радев явно няма да реши ноември месец да направи партия. Сега всички очакват днес имаше публикация и на Медиапол, очакват решението на Конституционния съд за конституционните промени, заради които вие претърпяхте всичко това с Пеевски и го понесохте и го платихте. Очаквате ли Конституционния съд да върне правата на Радев и изобщо какво ще прави с промените? Очакваме върху Конституционния съд да не бъде оказван никакъв натиск, какъвто има индикации, че оказвам в момента. Знаете ли, тъй като има различни оценки за конституционните промени, например, Съюза на съдиите ги подкрепят, доста други организации, включително Съвета на министрите, сега предстои Европейската комисия да излезе с оценка. Ако си спомнете 45-то народно събрание, 21-а година, когато Нидерландия ни отказа влизането в Шенген, аргумента беше, че липсва върховенство на правото. Казано по друг начин, и във вашето студио сме го коментирали, Нидерландия каза, управете си съдебната система, тогава може да ви приемем Шенген. Аз лично съм го чувал от устата на Пеевски. При едно обсъждане на оръжията за Украина, той каза, ето сега ще ни вземат и в Шенген, като приемем всичките промени по Конституцията. И наистина беше така. Нидерландия се съгласи България да влезе в Шенген, след като променихме Конституцията, след като махнахме този сталинистки стил Конституция по отношение на прокуратурата. Сега Пеевски обаче установи, че след промените в Конституцията той започва да губи своята власт. Той контролира службите, той контролира съдебната система, прокуратурата, контролира част от регулаторите, контролира много институции през това. С промените в Конституцията се оказа, че много от хората, които част от тях на заплата при него, част от тях контролирани по различен начин, дали с компромати или не, по друг, отказва да му се подчиняват или търсят друг политически гръб, защото те така свикнали да работят. Кого търсят, например, Доган ли? Знаете ли, не, като говорите за Росен, говорим за Доган. Някога представил ли сте си, защото вие бяхте там на надуваемата лодка към Росенец, че по вратния маршрут Карадая ще плава. Нали? Защото излезе това съобщение и то е най-вероятно вярно, че отишъл Карадая на среща с Доган и за да не се срещне с журналистите по вашия фарватер. Можехме да дадем съвети точно откъде да мине, защото там вълните са малко по-високи. Но извън шегата, много сме си мечтали, сме полагали във времето усилия точно този модел да бъде счупен. И това добре, не е... Ще бъде ли счупен? Ако приемем, че Доган, вие имате ли съмнение кой ще спечели тази титанична битка?
да кажем, че ми се иска България да спечели от нея. Е, добре, това е много... Ами, не е политически, ами така е, защото, знаете ли, само да ви кажа, знаете ли коя е голямата опасност? Ако сега Пеевски отслабен, бъде политически отстранен под един или друг начин, да се намери новия Пеевски, защото преди това беше Илия Павлов. Сега, например, в София тръгнал се на мърда Красо Черничкия. Винаги се намира едно комбинативно, сравнително, не много, но сравнително умно момче, което е достатъчно безкрупулно, за да върши тяхната работа. Голямата опасност е сега да нямаме новия Пеевски, обаче, а не кой ще победи между Доган и Пеевски. Адвокат Величков вчера каза, че може би в страха си сега Доган би подкрепил промени, които ако не да счупят модела, но поне да, нали, да прекратят това, което той го каза в декларацията, използване на прокуратура, МВР за крадене на бизнес. Хубаво е, всички политици са озрели за това. И аз знам, че в момента голяма част от действията на част от политиците по отношение на преговори за втория мандат бяха продиктувани от това, че те се притесняват до какво могат да доведат промените, които ни бихме приели. И ние го знаем много добре. Ние го знаем още и затова влязахме, между другото, в политиката. И тяхното голямо притеснение е, че всъщност в ППДБ няма такива зависими политици. И да, ние може да станем честно срещу хората, да ги гледаме в очите и да кажем, тези антикорупционни закони ние искаме да ги приемем веднага. Веднага. За да има барем в България един осъден политик, един осъден министър и един осъден депутат, защото сме много далеч от мисълта, че няма корумпирани сред тях. Това ги спира обаче да се случи. И това е причината да се провали втория мандат. Тя е много ясна и много проста. Между другото, тъй като така или иначе тая тема ще минем, ние винаги, аз си връщах тези дни записи на Христо Иванов преди 2-3 години. Ние сме казвали същите неща тогава без никаква промяна. Ние сме искали същите закони. Имали сме същата програма и от другите политически сили в парламент сме искали абсолютно същото. Няма никаква изненада днес. Това, което е изненадата, че за това време, ето, например, Доган, казвате, можело да подкрепи подобни закони. Ми трябва всички да ги подкрепят. Защото е много лицемерно, когато и ГЕРБ и останалите партии излязат, започват да обясняват, че всъщност ни подкрепят в това, но с действие... Ами не, тя и ротацията пропадна заради това. Ротацията пропадна, защото Пеевски не искаше тези закони да бъдат приети. И той с влиянието, частичното си влияние в ГЕРБ, постигна точно това. Успях. Излизаме от времето, господин Мирчев. Много кратки въпроси. Каква промяна в ППДБ? Има ли напрежение между ПП и ДБ? Има различни мнения. За напрежение въобще не може да се говори. Имаме обща кауза и трябва да се преследва. Каква няма промяна? Да се... Много мнозина казват, че има комуникационни проблеми с обществото. Трябва да ви кажа, и във всички учебници по маркетинг го пише, във всяка една организация, в един момент, обикновено на четвъртото ниво, стигате до комуникационния проблем, винаги може да кажете, че комуникацията е проблем. Със сигурност при нас има проблеми много. В начина, по който общуваме с хората, начина въобще, по който обяснихме защо разговаряхме с ДПС за промените в Конституцията, които, между другото, станаха факт и за тях застава Европейската комисия, застават всички... Има много неща, които ние трябва да променим и трябва да... Ще успеете ли до кампанията? Надявам се. И тук искам да напомня за хода на Христо Иванов и оставката, която той подаде. Ние загубихме 50% от нашите избиратели. Да не го наричам късмет, но така за наша радост тези хора не отидоха да подкрепят друга партия, което означава, че това не е все пак червен картон. Това е жълт картон. И те казват, допомнете се, искаме да видим от вас като политици доста по-адекватни действия, ще се постараем те да видят. Сега ходят със втория мандат, връща ли някого към вас? Мислите ли за разширяване? С този ход не е била това целта. А мислите ли за разширяване на политиката? Естествено и се надявам в разговори вътре в коалицията да можем скоро да обявим новини в тази посока. За разширяване и други политически субекти? И то преди да бъдат направени... Не, за политически субекти съм песимист, че има време. Още повече, ако изборите бъдат около 2 месеца. Защото е интересно, че тези неща трябва и винаги да стават преди съставянето на листите, защото там май... Там е най-сложно. Много ви благодаря, Ивайло Мирчев. Продължаваме промяната Демократична България.